Само преди дни спешна помощ в София отбелязва своеобразен рекорд, като за едно денонощие са обслужени 850 адреса. След като частните линейки и ресурсът на МВР се присъедини в борбата с COVID-19, екипите на спешна медицинска помощ в столицата вече са 36. Ще се включат ли и такситата с превоз на болни и какви условия ще поставят техните шофьори пред здравния министър? Това ще разберем сега от Иван Кънчев. Включваме го на живо. Иване, добро утро. Добро утро, здравейте. Точно така, таксиметровите шофьори и държавата вече са имали среща, на която е започнало обсъждането как жълтите автомобили да се включат на помощ, на спешна помощ. А сега при нас е председателя на Съюз такси Кирил Ризов. Добро утро, здравейте. Стигна ли се до решение всъщност по какъв начин вие ще помагате на държавата и на линейките? Ами ние имахме само една среща, тази седмица трябва ще бъде втората, но поради това, че не се е състояло, означава, че във времето може да бъде отложено неопределено време. А в първата среща се разбрахме, че ако правителството, не дай си Боже, стигне до опре до нас, то ние можем да отговорим, макар и с 1% от своя състав. Ние сме около 6000 таксита в София. Значи говорим за София, за другите градове, евентуално ако се наложи. 1% от всички колко е? 1% е около 50-60 автомобила, това е около 1%. Толкова са и линейките в София. Въпросът е, че за да можем да извозваме болни от COVID, ние можем да ги извозваме само ако са с придружител. Таксиметров автомобил трябва да има разделителна преграда между предните и задните седалки. Всички трябва да сме с маски, ръкавици, дезинфектанти. След това дезинфекцията на автомобила ще включва две части, тавана, седалките и облегалките с едни дезинфектанти, докато разделителната преграда, стъклата, вратите и пода с други дезинфектанти. И това общо курса от дестинация А, там където е болен с придружител, до дестинация Б, където е болничното заведение. И последващата обилна дезинфекция ще трябва около 1 час. А колко ще струва и кой ще плаща? Ами, с господин министъра на здравеопазването се разбрахме, че цената трябва да е твърда, независимо от разстоянието, дали ще е 500 метра, 5 км или 20 км, имаме предвид ринга, т.е. около ръсто навътре, от която и точка да взимаме болни, и с дезинфектантите този 1 час общо, който ще трябва за такъв един курс, би трябвало да е според наша сметка около 30 дни, но каква ще бъде и как ще е точно протокола за дезинфекция и всичко останало, това ще се реши на евентуална втора среща. Говорите ли за пари? За пари не сме говорили. Само казахме, че цената трябва да е твърда на курса. А кой ще плаща? Някаква такава оговорка има ли? Не. И по този въпрос не сме говорили. Дали от страна на пациенти, според мен едва ли, или от страна на Министерството на здравеопазването, как и т.н. всичките тези неща могат да се изговорят на една втора среща, ако има такава. Но като имате предвид, че в момента са мобилизирани всички частни линейки, мобилизират се автомобили от структурите на Министерството на отбраната, на Министерството на вътрешните работи, то правителството, според мен, едва ли ще опре до нас тази година, пък и до година. Но дали това, дали другото правителство, което и когато иска да опре до нас, ние ще имаме такава готовност. Все пак 50 автомобила по 12 курса, толкова часове можем да работим, са около 600 болни с придружител могат да бъдат извозени в рамките на 24 часа. Наистина сериозен ресурс. В началото на пандемията обаче вашите приходи паднаха с близо 80%. Затова ли се съгласихте да се включите на помощ на държавата или чисто алтруистично гледате на нещата? Въпросът ми е в този ред на мисли дали от началото на пандемията до сега нещо се промени, става въпрос като приходи, които идват към вас. Абсолютно сте прав. 80% след 13 март паднаха нашите обороти, т.е. те се равняваха на 20% спрямо същия период на миналата година и това продължи месеците март, април, май. В следващите месеци, юни, юли и август, започна едно плавно повишаване на този процент до 50%, даже стигнахме до 70% в по-големите компании, но дойде 15 октомври и отново с следващия пик, този, който търпи в момента на заразата, нашите обороти паднаха отново до 20%. Въз основа на всичкото това, правителството откликне на това, че ние имаме нужда от
помощ и съответно се разбраха с общините, държавата и общините, ние да бъдем подпомогнати през плащането на алтернативния данък. Сколко е намален той? Алтернативният данък в цялата страна беше намален. В София вече е гласувано, във всяка община това става по-давно, на 300 лева. Това е законовия минимум, той е между 300 и 1000. В София знаете, че винаги плащаме най-голям данък. Вместо 850 ще плащаме 300 лева за 2021. На този фон поскъпването на такситата не се отложи с навлизането на COVID-пандемията. Колко ще поскъпнат такситата? Има ли ясна дата от кога ще станат по-скъпи курсовете? И с колко ще станат по-скъпи? Разбирам правилно въпроса ви, много е правилен. Поскъпване в таксиците, за съжаление, няма 8 година подред. Тази година, като говорим за тарифите, предвид на това, че данъка беше намален, то минимални тарифи, говорим за столицата, останаха същи 77 стотинки дневни и 88 стотинки нощ. Но през наредба 34, която е последваща от измененията в закона за автомобилните превози, което стана през лятото и която е в момента за обществено обсъждане. Там единствено от двете тарифи не се пипат. Трите такси, които са предмет на от тях само първоначалната такса ще е записано да бъде от 2 до 3 пъти. Когато се каже от 2 до 3 пъти, за да няма демпинг, обикновено всички превозвачи отиват на долната граница два пъти. При 77 стотинки, това означава лев и 54. Тоест, ако един курс сега струва 10 лева, той ще поскъпне с 74 стотинки. С 84. 80. Да. Но това поскъпване няма да е сега до нова година, а ще бъде след нова година, след първи или след първи втори, там когато дойде времето за това, но не и до края на 30, не и до края на тази година. Има ли много заразени ваши колеги, тъй като вие също сте на първа линия, постоянно контактувате с хора, които са контактни, които са болни, карате ги до болниците? Да, съвсем основателен въпрос. В първия пик на пандемията имахме изключително малко хора, да ни кажа нищожно малко, но сега бройката е доста голяма. Нормално е, след като сме и ние на първа линия, никой от нас не знае в момента, в който се качва клиента, е ли той заразен и дали е здрав. Никой не може. Самия клиент обикновено не знае и той пръска заразата, както всяко медицинско лице може да го потвърди, в първите 3 дни не е усилено от своята зараза, докато бъде установен на място за лечение вкъщи или в болнично заведение. Така че в това отношение ние ежедневно сме на първо линия и не знаем дали возим здрави или болни хора. Много ваши колеги, които се отказаха от страх, от това, че не могат да изкарат достатъчно средства, че да покриват разходите си по поддръжката на колата, по парите, които отделят за семейството си. И това е верно. И това е верно, защото, знаете, обикновено в едно семейство разпоредителя на нещата е жената, от гледна точка на децата. Тя може да каже, както за участието в извозване на болни ще участва или не, нейния съпруг, така и тук с приходите. И от тази гледна точка мъжете поемаме по-голямата част от времето на семейния бюджет, така че много хора и напуснаха, макар и временно, потърсиха работа на други места. Добре, благодаря ви наистина за това участие. Чухте, такситата са готови, около 50-60 автомобила само в столицата, а могат да помогнат на спешна помощ, ако има такава нужда. Ще има леко увеличение на първоначалната такса от следващата година с 84 стотинки и за финал трябва да кажем, че, както чухте и от разговора, голяма част от таксиметровите шофьори са се отказали, тъй като са били заразени и не са успявали да изкарат достатъчно пари, че да покриват разходите си. Иван Кънчев, благодарим ти за това включване с много новини. Имаме от него. Разбира се, ние ще продължим да следим дали ще има втора среща между таксиметровите шофьори и Здравното министерство и дали в крайна сметка ще се наложи и жълтите автомобили да се включат с превоз на болни и карантинирани до лечебните заведения.